Защо преминахте на Персил Голд? Обичам да боядисвам коси. Толкова е лесно. Но понякога човек може да има лош късмет. Моята приятелка Нина ми препоръча Персил Голд, но го изпери веднага, посъветваме тя. Персил Голд премахва дори това петно още при първото изпиране. И тя беше права. И е толкова приятна на допир. И уха е толкова свежо. Оставам с Персил Голд. Веднъж Персил, винаги Персил.